Аз съм Георги Делийски и съм управител на 2BG. Здравейте! Направихме това видео, за да се запознаем. За да не се лутате и с оптимизираните за Google текстове за дрехи втора употреба и за ползата за околната среда или с общи условия, писани от адвокати за адвокати. Тук съм, за да представя какво е важно за нас, а именно доверието. Всеки един детайл от нашата работа, всяко действие са насочени да спечеля това доверие. И ние знаем добре, че доверие се губи веднъж. Постарали сме се да направим... Дайба мухата ти, дайба! Майка ти, дайба! Ах, майка ви да еба, мръсна да еба, гад.